Този ден продължава. Председателят на Съюза на артистите в България Христо Мутафчиев е тук при мен. Здравейте, господин Мутафчиев. Добър ден. Радвам се да ви видя, както всеки път, когато ни гостувате. За съжаление, обаче не се радвам, че последните пъти, да не кажа повече от последните десетина пъти, в които сте влизали в нашето студио, все си говорим за проблеми в сектора и някакъв проблем, който сега належащо трябва да бъде решен. Аз се радвам, защото винаги, когато дойдем да говорим в студиото за проблеми в сектор култура, да, те се решават. Дано и сега да е така, защото отново имаме на масата един голям проблем, свързан конкретно с работата или липсата на работа на столичния общински съвет. Знаем 3 месеца колко трудно беше да си изберат председател. Имаме такъв временен сега. Комисиите, разправиите, скандалите и всичко това всъщност се оказа, че бави изработването на културния календар на София. Да обясним всъщност защо той е важен. Бавят рефлектира икари, върху всички фестивали. Сектори. Да. Разкажете ни какъв е проблема сега. Икарите, между другото, се задават края на март, а не е ясно дали ще ги има. Това е помпозна новина. Защото икари ще има дори и след мен, дори и след този общински съвет, дори и след всички, които управляват държавата. Защото икарите са символ на принадлежност. Те са знак на принадлежност на гилдията. И така, ако трябва да тръгна в тази посока, проблема е, че липсва бюджет на Столична община. Проблема е, че битката, която се води там, е на нивото на партийната политика, не на правене на политики. Партийните политики са нещо различно от правенето на политики. Ние, нашата гилдия, правим културна политика, а те се занимават с партийна политика. И това рефлектира върху абсолютно всички сектори в един 3-милионен почти вече град. Защото ако оставим на страна културата, без която някои хора и могат да не могат, а други не могат да могат, ако оставим на страна културата, тук говорим за транспортните работници, тук говорим за общинските училища и детски градини. Редица сектори страдат. За всички сектори. За общинските болници. Не, говорим също така и за увеличенията на доходите на хората, които ние договорихме с ръководството на тази община. И до там ще стигнем. И липсата на бюджет не дава възможност тези увеличения на доходите да стигнат до реално до хората, които работят в общинските културни институти. Сега, да се върнем конкретно на проблема. Има ли риск, понеже ми казахте помпозна е тази новина, че икари може да няма. Икари казвате, ще има добре, обаче е много ключово финансирането. И това не са само икарите, да кажем. Редица са културните събития. Точно така, ключово е финансирането, защото в голяма част от тези големи фестивали и събития, които се случват на територията на столицата, на Столична община, Общинският съвет, т.е. Столичният общински съвет, общината, са съорганизатори и носители на съвместни носители на марката. Ние сме носители съвместно с Столична община на марката Икар. От 2008 година, след това подновихме 2016 и продължаваме да сме съорганизатори съвместно с столицата. София Филмфест, това е един световен фестивал. София Филмфест, за да съществува, за да се случи скоро, той вече трябва да е поканил големите световни звезди да присъстват, което означава, че вече трябва да им е закупил билети, самолетни билети, да им е закупил, да им е предплатил спане и присъствието за тук. Което трябва пари. За което трябва средства. И Столична община като съорганизатор би трябвало да се погрижи за това. В случая с икарите и Софийски театрален салон е абсолютно същото, защото ние поканим извън столичните театри да играят на територията на столицата, за да покажат своята продукция. Най-вече номинираните за наградите Икар, за което също трябва средства. И ние трябва вече да сме започнали плащания. А пък по договор, ние нямаме право да отчитаме разходи, направени преди подписването на договор. Ние нямаме още договор, а нямаме договор, защото не е прият културния календар. Но, понеже ситуацията е изключително динамична в последно време, аз държа да съм много добре информиран. Разбирам, че председателя на комисията по култура Мирослав Боршуш ще въведе точка във вторник, точка за гледане в Комисията по култура, точката е за гледане на културния календар на столицата. А от своя страна дирекцията култура със своя началник, госпожа Яна Генова, започва да работят трескво, за да изготвят доклада, който трябва да внесат във вторник, за да се гледа тази точка. И мисля, че задвижването е в резултат на осмислене на позициите, на това защо съществуват те като администрация и погледа, който имат от прозорците на Московска към столицата и това, което се случва на територията.
да покажем, понеже като стигна до нас тази информация за този проблем, който може да се окаже в един момент доста сериозен проблем, забавяне на провеждане на събития, ако щете и чисто имиджово за знаете това, ли, знаете, как прекъсвам, изглеждаме. Знаете ли, ние работим за случването на Софийските транслон и наградите ИКАР, както и София Филмфест, както и Ейто Джаз, големите фестивали, ние работим през цялата година, за да се случат всички тези събития. Ние не работим последните 20 дни, за да се случи нещо. Ама това е сериозна организация. И това е много сериозна организация. 27 марта и карите, между другото да кажем. В момента е 23 февруари. Точно така. Времето не е никак по-малко много. По-малко от един месец. Да. Но само да кажа това, което тръгна да оповестявам нашите зрители, не за друго, а защото е важно. Чисто журналистически, разбира се, веднага, стигайки до нас тази информация, се обърнахме към Столичната община да попитаме какво се случва. Колеги, ще ви помоля за позицията, виждате, уважаеми зрители, да, за да мога да изчета от екрана. По време на предишния мандат в комисията не е депозиран доклад за календар 24-та година. Традиционно през годините това се прави през месеците септември, октомври. До вчера не бяха конституирани комисиите и не бяха избрани председатели. Оспорваният избор на председатели на комисии допълнително забави процеса, казват от Столична община. Заместник кметът Яна Генова и екипът на дирекция култура са подготвили проектодоклад за приоритетите, целите и правилата на календара, който се надяваме, пишат от Столична община, легитимно избраният председател на тази постоянна комисия по образование, култура, наука и културно многообразие да внесе за разглеждане още на първото редовно заседание. Всъщност новината, която и вие, господин Мотовчев, казвате да, преди... Да, е всъщност точно това, което казват и те, за което смятам, че беше крайно време и те да взе с позиция. Разбира се, защото не е хубаво да имаме само едната страна в казуса, а да чуем мнението и на позицията от другата страна. Така че аз се надявам, че наистина във вторник Боршов ще внесе тази точка. Доклада ще бъде внесен в комисията от дирекция култура и ресорния замкмет. И ще се гледа, след което можем да почнем да пристъпваме вече към подписване на договори и работа с съвместна работа с Столична община. Дано да се случи бързо и всичко да върви по план, някак да се намести в времето. Вече планът е изместен. Планът е изместен, но пък ние за сметка на това сме доста напред с работата си и всички колеги, с които работим и които ще работим и по икарите, и по организация на събитието, сме ги предупредили, че плащанията ще стават доста по-късно. С известно забавяне и те разбират това. Една хубава новина можем ли да споделим за икарите, които предстоят и след това вече да се върнем отново на проблема, свързан с и протестите, които отразявахме на културните дейци. Можем да споделим много хубави новини по икарите. Какво ни чака в икарите? Черешката? Черешката на тортата е наградата за изключителен принос в областта на театъра Мария Кавърджикова. Една прекрасна актриса. Прекрасна актриса. За чест и достоинство наградата отива при Вячеслав Парапанов, един уникален сценограф. Отдал почти и целия си живот за работа на българското театрално пространство. Уникален творец. Няма да споделям другите, защото по памет не искам да сбъркам имена. Но със сигурност ще видите на сцената на Народния театър да излезе и Митко Маринов, носителя на Димитър Оскар. Да. Моска приятел, колега и съратник, съученик. Каквото още мога да го нарека, защото ние... Заедно сме кандидатствали с него в академията. Първата година не го приеха. Мене не, после мене ме приеха и работихме заедно. Тамитко ще връчи една от наградите, след което след наградите и кара, след 27 март, друга дата, пак в сферата на доброто ни партньорство с Столична община, ще имаме едно събитие, което събитие ще бъде отново в Народния театър. Една среща на Митко Маринов с студенти от академиите, от училища по изкуства, актьорски изкуства. Няма да има по-голямо вдъхновение, убедена съм от тази среща. И младите актьори на театъра и всички, които желаят да го пипнат. Страхотно. Да го докоснат. Страхотно. На финала сме изчистили се проблема и с възнагражденията, с увеличаването на заплатите в сектора. За съжаление не. Наскоро ви видяхме. За съжаление не. Не, и това пък е проблем, който е свързан с работата на Министерството на културата. Защото в момента все още не е издадена заповед, не е пусната заповед и не е определена работната група, която трябва да започне да работи по актуализация на методиката. Информация така, защото, защо? Не е започната работа. Трябва да питате Министерството на културата защо. Нямате вие такава информация, защо се бави процес. Министерството на културата, он се върна от Абу Даби.
Сега, аз разбирам, че трябва и да се пътува, обаче пък мисля, че и работата тук е много по-важна. Сега, радвам се само за това, че ние успяхме да подпишем един много добър браншови и колективен трудов договор, който дава възможност на колегите ми в цялата страна да подписват своите колективни договори по места, където увеличенията са заложени на доходите и там, където аз присъствам на няколко подписвания на колективни трудови договори, там, където говорихме с директорите и подписахме колективни трудови договори, тези възнаграждения започват да се предвижват вече и да се предвиждат в бюджетите на хората. Защото сега ясно е, че няма как след подписване на браншови колективни трудови договор от утре доходите да се увеличат с заложените там параметри. Това е в разстояние. Договор се подписва в разстояние на 2 години. Тоест, до 2 години трябва да се стигне. Това нещо ще се изпълни. Да се стигне до там. Ами, ще зададем този въпрос, между другото. Задайте, аз продължавам да работя. Да, и ще го коментираме и ще проследим и този проблем. Радвам се, че се върви в някаква посока по отношение на основната тема, която разисквахме, именно културния календар на София, защото всъщност... Честно да ви кажа, май това не държи културата, друго нищо. Въпросът е дали когато го осъзнават... Има диалог, когато има диалог, всички. Макар и диалога да е между овни... Пак диалог, се стига до пресечна точка. Се стига до пресечна точка, да. Благодаря ви много, Христо. Благодаря му се в студиото на Твоя ден.